Сега можем да си поговорим и да дебънкнем, да опровергаем. Можем да опровергаем стотиците видеа, които има в YouTube, за това, че в Бали е супер ефтино. Било то престоя или да живеете. Такива видеа се правят, защото събират много трафик. Съвсем нормално. Супер интересно е, когато напишете колко е ефтино в Бали. Колко е ефтино в Бали. Ма направо може с жълти стотинки да живеете. И го казвам това нещо, защото заради такива видеа и статии ми пишат много хора, които ми питат: Румба, смятам да идвам в Бали, ще ми стигнате примерно 1000 лева на месец. Или беше ми писал, се спомням, един пенсионер, който каза, че е на пенсия от 7-800 лева, дали ще ли да му стигнат. Всъщност, живота в Бали изобщо не е толкова ефтин, колкото си мислят повечето хора. Че е красиво днес, ама вижте. Страхотно. Всички оризови тераси са засяти с ориз, пълно е с вода. И при вечер е страхотно красиво, когато на зале слънце небето стане лилаво, розово. Всичко това се отразява в водата. Ориза невероятно е. Залезите са супер красиви. Дай клаксон! Дай клаксон! Клаксон, клаксон! Нали внимаваш? Та изобщо не е толкова ефтино, колкото повечето хора си мислят. Без значение дали като туристическа дестинация ще дойдете или за живеене. Защото ако говорим за туристическа дестинация, само билетите, ако трябва да разгледаме, само билетите, двупосочен билет България-Бали, България, ви струва от порядъка на, да кажем, 1500-2000 лева. Един билет. Може да си направите сметка, ако сте двойка. Значи над 2000 лева до 3000 лева имате само за билети. Нощувките тук от сядането също. Да, има нощувки за по 30-50 долара, но нали, това са по-така обикновени стаички. Ако искате нещо по-луксозно, наистина да усетите истинското Бали, да ви е малко по-луксозно, да имате закуски и така нататък, тогава отивате вече на 150-200 долара за вечер и нагоре, в зависимост от вилата. В едно от видеята, където показвах една от нашите вили, обяснявах, че имаме напълно оборудвана кухня, като плюс, защото повечето вили в Бали нямат оборудвана кухня. И тогава си спомням, някоя жена ми беше писала, нали, момиче, какво сега се хвалиш, че имате напълно оборудвана вила и кухня, когато всеки знае колко е ефтино да се яде навън по ресторантите. Било безмислено да се обзавежда по този начин, по-европейски, кухнята. Което е много далеч от реалността. Има ефтини места за ядене. Това са техните така наречени ларунги. Ларунгс или варунг по българено, които обаче не са препоръчителни. Аз лично не препоръчвам да ги ползвате, защото това са такива много семплички, дървени барачки, постройки, които са на пътя, които месото им стои с часове на тази жега, на този пек. Нали? Смятайте за какво става въпрос. Може да ги видите как мухите са ги накацали. В тези ларунги, да, ефтино е. Там за примерно 2-3 лева може да седнете една голяма порция, да ви напълнят с ориз и да хапнете ефтино. Но ако отидете в един по-смислен, по-хубав луксозен ресторант, тогава цените са доста сериозни. И ето аз сутринта, докато Дани беше на тренировка по футбол,
седнах на едно заведение, което се намира точно до стадиона. И ето ги, примерно, може да видите цените. Как се. И имайте предвид, че това заведение не е някакво луксозно заведение, нито се намира в центъра на Убуд. И въпреки това, виждате... Ето едно кафе, еспресо, 24 000, това е към 3 лева. Латето отива на 4-5 лева, чаят 3 лева горе-долу. Я да ми какво има тук, сокчета. Сокчетата от 5 лева до към 6 лева. Сокчета. Какво друго? Бира. Ето ви бира 60 000, това значи около 7 лева Албенс, някаква Apple Cider, прост към 5 лева. Тази няма да я казвам, как се казва, че може да ми демонетизират видеото. Тук отиваме на брекфаст. Закуски 78 000, това е към 8 и нещо, 9 лева. Струва да BDS вече е 10 лева тази закуска. И тук имаме сандвичи. Сандвичите от 5 лева до 115 000, което е 13 лева. Та виждате, че не е особено евтино. А тук има много известни ресторанти, световно известни, както и световно известни майстор-готвачи, където ако отидете вече, там за вечеря спокойно може да дадете няколко стотин лева. Какво друго? Да кажем, айде още сме на вълна туристическа, т.е. идвате като туристи. Всяко едно нещо, което ще отидете да правите, ще ви струва пари. Като започнем, било то от гмуркане, изкачване на вулкан, да ходите по някакви острови, което е съвсем нормално. Но дори дребни неща, като това, просто да видите водопад. Много интересно. Още първите пъти, когато бяхме идвали в Бали, отиваме да видим един водопад. Стигате до водопада, първо минавате през каса, където си плащате билет. Плащате си билет, влизате, отивате, виждате водопада. Обаче има пътека с табела, ако искате да отидете от горна страна на водопада да го видите. И ние тръгваме по една горска пътечка. Съвсем тясна горска пътечка. И някъде по средата изведнъж от храстите, излезе един балиец, такса. Point view. Е така и нищото, разбирате ли? Point view. Значи просто за да отидете така някаква красива панорама, да погледнете, плащате. Point view. И накрая на деня, когато ги съберете всички тези дребни таксички, всъщност се оказва, че вие сте изхарчили няколко стотин лева. Друг пример мога да ви дам. За Дани исках да наема инструктор по бокс, който беше професионалист, мисля, че даже с олимпийски резултати, не е някакъв случайен, и ми искаше на тренировка около 60 лева, 60-70 лева, нещо от този род. Ако говорим, минем вече на вълна живот, ние като едно 4-членно семейство, разходите ни на месец спокойно варират от порядъка на 7-8 до 10 000 лева. Като имайте предвид, че в тези разходи не се включват някакви невероятни глезоти. Това са ви основните разходи. Наем за вила, който ако искате да живеете в една хубава вила, да кажем с 2 спални, отивате от 2000 лева нагоре. 2-3, ако искате да си вземете за цял месец, да кажем, нашата вила Амби, която е с 2 спални, подобен тип супер луксозни вили, които са напълно обзаведени, те вече отиват от порядъка на 5000 лева месечен наем и нагоре. Така че, виждате, това са сериозни суми. Аз сега тук влизам в капела, един съседен на нашите дървени вили, много хубав резорт. Ако ме пуснат, мога малко да ви го покажа. Hello. Ресторант. Yeah. Румен, yeah. Thank you. Много интересен. Супер различен. Аз съм ви го показвал в Facebook видео. Бях ви показвал вилите им отвътре. Да видите колко са уникални. Тук е рецепцията, ресторанта. Долу имат страхотен басейн. Тук имат вили, където нощувката им е над 5000 лева. На вечер. Не е за всеки.
Но определено е уникално. Ако имате възможност да си го позволите, препоръчвам ви го, да дойдете на Капела Убуд. Може да го разгледате онлайн, да придобиете представа, защото днеска няма да ви го показвам. Та, какви други разходи? Други разходи, примерно училище също е супер скъпо. Ако искате децата си да ги закарате на интернационално. Ало! Сега ще ви покажа за малко. Не мога да се сдържа, ще ви покажа тоалетните. Ой, басейна супер, са го завършили, че му правиха ремонт. Това са им тоалетните. Я да видим само дали са свободни. И щемивките. И тук като палатка, дърпате се ципа. И имате това кресло. И вижте казанчето отгоре. И вилите са им в същия стил. Жестоко. Вилите са с едни басейни отпред панорамни, защото там има дере, река. Not bad. Not bad at all. Вечерта тук на този бар, тук на вечеря идвате и тук директно ви готвят. Уникално. Огньове, работи, правят страхотни ястия. А иначе на горно ниво, там имаме закуската, обядът. Та да се върнем на училището. Аз ще отида, тук имат, прожектират филми вечерта. Ще пробваме там да отидем да седнем малко. Но много разхвърлена работа това видео. Ама страхотно разхвърлена работа. Абсолютен непрофесионализъм. Тръгваме да говорим за едно нещо и се разсейваме тук. Показваме в басейни. Ама така е. Какво да направим? Пък в крайна сметка мои са си видеята. Както искам, така ще си ги водя. Ако искате, прехвърляйте, превъртайте. Та... Бях тръгнал да ви говоря за училищата. Училищата са супер скъпи. Като ви казвам скъпи, от порядъка на все едно отивате и ползвате училище в Ню Йорк. Нещо от този род. Хиляди. Ето, примерно, нашето училище, което е интернационално, което обаче не е нищо особено. Нашите деца са още малки. Месечната такса е нещо от порядъка на 600-700 лева на месец. Докато има училища, както е Green School, където вече отивате на $20 000 за дете на година. $20 000. Значи, ако имате две деца, $40 000. Трън! Сериозна инвестиция, нали? Ако искате медицински услуги да ползвате, също. На частно отивате за най-малката процедура, си плащате 100-200 лева. Фитнес. Нашия фитнес струва 200 и няколко лева на месец. Хубав, страхотен е фитнеса. 200 и няколко лева на месец. Ето виждате, започнете да ги смятате наем, фитнес, училище, медицински, здравни някакви процедури, които трябва да си правите, храна. Храната също е скъпа. Ако отидете, имам предвид, не по ресторантите, вече говорихме за ресторантите, но ако отидете да пазарите в тези, които са по-големите интернационални магазини, тук има една верига, която се казва Пепито, да кажем нещо порядъка на... няма да казваме български марки, няма да им правим реклама, голям магазин, където имат абсолютно всичко, с изключение на лютеница. Нямат лютеница и киселото мляко не го бива много, но повечето други неща, общо взето, може да намерите подобни на България. Та там ние си пазарим за една седмица и спокойно даваме 300 лева. Тоест в месеца, ето ви ги, 1200 лева заминаха само
за храна. И така, както ви казах, за разходи, съвсем нормални разходи, в рамките на един месец 7, 8, 10 хиляди лева са се заминали. Което не смятам в никакъв случай, че може да се нарече ефтин живот. Не, че е супер скъп, но той може и да бъде супер скъп. Ако искате да ходите на определени места, ако искате да ходите да си купувате дрехи и повече неща, нали, тези 10 хиляди на месец спокойно могат да станат 15-20 хиляди. Вече е въпрос на желание, на вкуси. Страхотен басейн. Та, амигос, виждате, че всъщност да живеете в Бали не е изобщо ефтино, или да дойдете на почивка в Бали също не е ефтино. И като всяка една друга дестинация, вие може да направите сравнително по-ефтино. Казвам сравнително, защото само от билетите тръгвате от една вече сериозна сума нагоре. И може да направите много скъпа, в зависимост от това къде отседнете и какви харчове правите. Но в никакъв случай не може да я наречем супер ефтина дестинация. И да ви кажа под секрет, че по-ефтино от България почти няма. Знам, че ще се опитате да ме опровергаете, но ако вземем предвид услугите в България, наемите в България, цените на заведенията, България при всички положения е по-ефтина дестинация, отколкото Бали. И това е съвсем нормално. Няма как да ги сравняваме, защото Бали в крайна сметка е една от най-известните туристически дестинации. Толкова за днес. Аз започвам един стръмен бейер да изкачвам. След малко ще се запъхтим, сигурно, за да не ви дишам тежко в лицето. Ще ви кажа чао-чао и ще се видим само след 7 дена. Ба-бай!